Ивайло Милков. Моля за аплодисменти. Господин Касабов ще го награди. Ивайло Милков, най-проспериращ футболен асистент съдия за 2011 година. Подгласници на най-проспериращия футболен съдия, който се оказва, че е господин Таско Тасков. Моля за овации, господин Капрал ще връчи неговата награда. Най-добрият футболен асистент съдия за 2011 година е Венци Гаврилов. Моля за аплодисменти. Венцислав Гаврилов, наградата ще връчи професор Димитров. Най-просперираща футболна съдийка тази година е Димитрина Милкова. Моля за аплодисменти. Господин Димитров ще връчи наградата, тя естествено има и подарък от генералния спонсор Ентел. Наградата се връчва от госпожа Донева, както и награда от спонсора МТЛ. Ще помоля само да дойдете малко в ляво, за да може фотографите да ви се снимат и двете. Желаем кадър. Камена Георгиева, най-добра футболна съдийка за 2011. Единият от най-заслужилите трима през годината. Един от подгласниците се казва Георги Кабаков. Наградата ще бъде връчена от Стефан Орманджиев. Другият подгласник. Единият трябва да бъде първи. Пак господин Стефан Орманджиев ще връчи наградата. Един от най-добрите трима. Ивайло Стоянов. Моля за аплодисменти. Георги Кабаков и Ивайло Стоянов, подгласници на футболен съдия на годината. Въпросителни вече не останаха. Той се казва Станислав Тодоров. Наградата ще връчи господин Форнаджиев. Не знам дали от стрес или от повече емоции, но моля за големи овации за Станислав Тодоров. Най-добрият футболен рефер за 2011 година, който получава награди от спонсор Ентел. И разбира се, меча на победителя, който всички тръпнем в очакване да го видим. Струваше си чакането. Господин Красен Кларев, президент на Mac Communications, връчва меча на победителя, с който Станислав Тодоров да продължава да е строг, но справедлив. Би ли го показал само за колегите?